така България в плен на зимата. Новините тази вечер започват на открито в няколко места в страната. В Западна България обстановката се успокои. Температурите в момента в нашият регион са около минус 12, но заради вятъра те се усещат като минус 28. Да обобщим последната информация. 6 области са напълно парализирани. Затворени са всички пътища в областите Търговище, Русе, Силистра, Разград, Добрич, Шумен. Бурният вятър и снега оставиха над 130 000 домакинства без ток в минусовия студ. Снежната покривка в Северна България достигна 40 см, но заради снегонавяванията на места преспите са над 1 метър. 3 общини обяви